Добър вечер, уважаеми зрители! Вие гледате емисията новини на кабелна телевизия Странджа. Информационна среща по проект «Заедно за една по-модерна библиотека» се проведе днес в читалище «Развитие» в град Елхово. Започна реализирането на дейностите по проект «Заедно за една по-модерна библиотека в читалище развитие град Елхово». Проектът е по програма «Глобални библиотеки България» – грантова схема за финансиране на иновативни проекти 2013 и цели да се осигури допълнителна публична подкрепа за читалищната библиотека чрез привличане на доброволци в нейната работа, за да се създаде положителна социална среда за развитието й като модерен обществено-информационен център и фактор в местното самоуправление. Като част от предвидените дейности, днес в читалището се проведе информационна среща за запознаване с целите и дейностите на проекта, който ще е с продължителност 5 месеца. Общата стойност на проекта е 14 945 лева, а отпуснатата схема по грантовата схема е в размер на 11 905 лева. На срещата присъстваха представителите и на другите две целеви библиотеки, участници в коалиция по проекта – читалище Съгласие – село Гранитово и читалище Светлина – село Бояново, както и партньорите – община Елхово в лицето на госпожа Живка Кафеджиева – заместник кмет, ученици от 8 до 12 клас на гимназия Свети Климент Охридски, целева група по проекта и граждани. Акцент на срещата бе презентацията на госпожа Христина Иванова – библиотекар, която разясни в подробности какви услуги и продукти ще бъдат създадени в резултат на проекта. Заседание на щаба за координация на неотложните аварийно-възстановителни работи в Ямболския регион се проведе в областна администрация Ямбол под председателството на областния управител Николай Пенев. Основна точка в дневния ред бяха превантивните дейности и подготовка на ангажираните институции във връзка с пожароопасния летен сезон. В този процес представителите и ръководители на организации в региона имат своята отговорност както по отношение на превенцията, така и при възникване на пожар, акцентира областният управител Николай Пенев в началото на заседанието. Анализ на пожарната обстановка през миналата година направи комисар Йордан Събев, директор на областно управление пожарна безопасност и защита на населението. Между 1 юни и 30 септември 2012 година в областта са възникнали 725 произшествия, което е със 120 по-малко спрямо същия период на миналата година. 73 от инцидентите са пожари с материални щети, а като основни причини се посочват небрежност при боравене с огън, късо електрическо съединение и техническа неизправност. Комисар Събев обърна особено внимание на получените 22 лъжливи повиквания на телефон 112, които намаляват ресурсите на пожарната и възпрепятстват адекватната реакция при възникване на истински инцидент. За предприетите превантивни дейности, издадени заповеди и подготовка, докладваха пред щаба ръководители на фирми, ведомства и общини. В институциите има готовност за реакция при възникване на пожари, но може да се направи повече относно обезпечаването на личния състав с необходимата техника и оборудване. Обсъден е и въпросът с създаването на доброволчески формирования за допълнителна помощ при подобни инциденти. Все още неизпълнени са отпуснатите квоти за доброволци в общините Ямбол 40 души, Тунджа 25 души, Стралджа 15 души и Елхово 15. За сега квотата е запълнена единствено в община Болярово. Три са басейните, действащи през летния сезон на 2013 година в област Ямбол. Това стана ясно от доклада на Регионалната здравна инспекция, изнесен на заседанието на областния щаб за координация на неотложните аварийно-възстановителни работи. Това са закритият плувен басейн към гимназията с преподаване на чужди езици Васил Карагьозов, откритият басейн в комплекс Вега в Ямбол и открития басейн в град Елхово. Обектите отговарят на всички изисквания на наредбата за водно-спасителна дейност и обезопасяване на водните площи, разполагат с спасителни постове, оборудване и медицинско обслужване. Наред с това, собствениците им са длъжни преди въвеждане в експлоатация и на всеки 15
14 дни да предоставят в районната здравна инспекция водни проби за химичен и микробиологичен анализ. С заповеди на кметове на общини в Ямболски регион са регламентирани разрешените и забранени за плуване водни обекти в областта. Съгласно изискванията, там където плуването е забранено, трябва да се поставят предупредителни табели. Въпреки това, представителите на общини акцентираха на необходимостта от повишено внимание около забранените за плуване водни обекти с цел недопускане на инциденти с деца и възрастни. За безопасността на подрастващите е изключително важно да получат необходимата подготовка и за това Български Червен кръст Ямбол организира специализирани курсове по плуване и оказване на първа помощ. Курсовете вече са завършени от над 2500 ученика в областта. Регистрираната безработица в страната намалява за четвърти пореден месец. Броят на постъпилите на работа се запазва висок в резултат на все още активното търсене на работна сила в сезонно зависимите дейности на първичния пазар на труда и на включените безработни в програми за заетост и схеми на оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Равнището на безработицата през месец юни 2013 година е 10,7% с 0,3% пункта по-ниско от месец май. В сравнение с юни 2012 година стойността му намалява с 0,1% пункта. В бюрата по труда са регистрирани над 350 000 безработни лица. Те намаляват с 9 000 лица спрямо месец май. В сравнение с юни миналата година безработните са с 3200 лица по-малко, като за първи път от януари 2012 година насам, броят им през месеца е по-нисък от броя на безработните през същия месец на предходната година. Младежите до 29 години от всички регистрирани безработни са близо 20%. На работа през юни са постъпили над 20 000 безработни. На първичния пазар са започнали работа 16 600 безработни лица. По програми за заетост на Националния план за действие по заетостта и по схеми на оперативна програма «Развитие на човешките ресурси» са постъпили на работа 4300 безработни. По насърчителни мерки от Закона за насърчаване на заетостта са започнали работа 500 лица. През месец юни на първичния пазар в бюрата по труда са заявени близо 13 000 работни места. Преобладаващата част от местата са обявени от частния сектор. Най-много свободни работни места са заявени основно от сезонно зависимите дейности, преработваща промишленост, търговия, хотелиерство и ресторантьорство, строителство, държавно управление и операции с недвижими имоти. Вчера около 16 часа на път 1-7, близо до град Елхово, е възникнало пътно-транспортно происшествие, при което лек автомобил Honda с ямболска регистрация, управляван от 35-годишен жител на град Елхово, при движение с несъобразена скорост, губи контрол, излиза в ляво по посока на движението Лесово-Елхово и се преобръща в ляво на платното. При инцидента е пострадал водачът, който е откаран в Центъра за спешна медицина помощ при болницата в Ямбол с тежки наранявания. Взета му е кръвна проба за изследване. По автомобила са нанесени значителни материални щети. По случая се води разследване. В началото на тази седмица в град Болярово бяха отворени и разгледани оферти по обществена поръчка с предмет предоставяне на консултантски услуги, свързани с управлението на проект и разработването на тръжни документи за необходими процедури по проекта за благоустрояване на централна градска част и прилежащите улици на град Болярово. Председателят на комисията, заместник-кметът на община Болярово Нина Терзиева, отвори постъпилите оферти от 4 фирми. Проектът е на стойност над 1 милион 500 хиляди лева, а крайният срок 15 юли 2015 година. Общата цел на проекта е да допринесе за подобряване средата на живот, стимулиране на местното икономическо развитие и привличане на инвестиции чрез реконструкция на централната градска част на град Болярово. Край на емисията, чуйте и прогнозата на синоптиците за времето утре. Четвъртък над страната ще преобладава слънчево и тихо време. Максималните дневни температури ще се задържат около 30 градуса.
Така се разделяме в днешния ден, уважаеми зрители. Приятна и спокойна вечер!